Обрушване на скалите на алея Баш-Бонар в Ловеч. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН. Аз съм Николай Ангелов, ето какво ще видите. Ремонтират стари сгради в Велико Търново. Над 20 дела срещу решения на Общински съвет в Добричко. Предвижда се обрушване на скалите на алея Баш-Бонар в Ловеч. Тя е затворена за преминаване от 9 юни заради свлякла се земна маса и опасност от нови падащи скални отломъци. След проведено старателно обследване на района и осигуряване на финансов ресурс за обезопасяване се пристъпва към действие. В района ще работи специализирана група от алпинисти, които ще обрушват опасните скални късове от началото на алеята до водноелектрическата централа. Екипът ще работи от 8 до 18 часа, като цялата акция ще продължи 2 седмици. Гражданите ще бъдат спирани да преминават по алеята по време на дейността на алпинистите от служители на общинското звено. Контрол и сигурност. Остават и предупредителните табели и знаци, които съобщават за въведената забрана за преминаване. Близо 20 старинни къщи, намиращи се в старата част на Велико Търново, ще бъдат реставрирани. По фасадите на 8 от тях вече започнаха строителните дейности, а собствениците на още 10 къщи са изразили готовност за бързо изпълнение на издадените от общината предписания. Добрата тенденция за реставриране на старинни къщи в Велико Търново продължава вече повече от година. В началото на 2017 бяха издирени собствениците на няколко вековни сгради паметници в старата столица и фасадите им възвърнаха блясъка си. И по принцип собствениците трябва да се погрижат за тях, обаче когато се вижда, че няма да го направят, би следвало държавата да се погрижи за тях или общината в случая. Това не натоварва ли за накупателите? Натоварва го, обаче ако падне и убие някого, нали, човешкият живот е най-голямата ценност за човека. Така че по-добре да се натовари хазната, отколкото да се натовари някой човек, като се загуби живота или пострада по някакъв начин. Би трябва държавата, защото те се рушат и могат да направят много били, да падне нещо на улицата или нещо. Общината, ако няма собственици, по пътя на логиката общината би трябвало. Подобна по своите мащаби реставрационна дейност в Стария град не се е случвала през последните 30 години. Предписания за предприемане на необходимите ремонтни дейности са издадени на собствениците на още 36 къщи със статут на паметници на културата. Очаква се ремонта и на други 56 сгради, които вече са проверени от разширена комисия. Неонатологичното отделение в Добричката болница няма да бъде закрито, заяви директорът на здравното заведение доктор Трифон Йорданов. Населението на града може да бъде спокойно, че няма да допуснем едно от малкото добре оборудвани отделения за новородени в страната да преустанови работа, категоричен бе той. Въпросът за закриване на неонатологичното отделение в Добричката болница изобщо не стои на преден план, съобщи директорът на здравното заведение доктор Трифон Йорданов по повод публикации в интернет пространството, че секторът е пред закриване. Той обаче призна, че в момента има трудности с кадровото му обезпечаване. Тъй като в предпоследния работен ден на предходната седмица получих молба за напускане от началника на отделението на неонатология. Буквално един ден преди приключване на договора. Приключване на договора, което имаше за 3-годишен период. Въпросът дали ще го има не подлежи на обсъждане. Отделение, неонатологично отделение е много важно. В момента такът разговори са специалисти, които да започнат работа в неонатологичното отделение на болницата. Неонатологичното отделение е много стойностно при нас. Оборудване е с абсолютно апаратура и техника, която малко болници в страната имат. В момента има назначен временно изпълняващ длъжността началник на сектора и до седмица-две кадровия проблем ще бъде решен, категоричен бе доктор Йорданов. 37-годишен водач, който управлявал автомобил след употреба на алкохол и отнета шофьорска книжка, катастрофира в поле край Шумен. Мъжът е в болница с фрактура без опасност за живота. Малко преди полунощ в полицията бил получен сигнал за инцидент близо до разклона за шуменския квартал Макак. Отишлият на място патрул установил, че лек автомобил Ford Focus шуменска регистрация се е преобърнал в житен блок. Фордът се е движил по пътя Шумен-Царев-Брод, когато на около 300 метра преди разклона за Макак шофьорът загубил контрол над автомобила
преминал през край пътните храсти и се преобърнал в нивата. Мъжът е откаран за преглед в Шуменската болница, където му е била установена фрактура. Той е тестван за алкохол. Дрегерът отчел 1,13 промила. Станало ясно още и че водачът е с отнета книжка, именно заради шофиране след употреба на алкохол. Да се изградят стационарни камери на пътя между селата Веселиново и Радко Димитриево и на пътя Шумен-Силистра, предложиха членовете на областната транспортна комисия, която заседава в Шумен. По време на заседанието от Държавната автомобилна инспекция посочиха, че има пътни участъци, които са опасни заради високата скорост на движение по тях. Там често ограниченията на скоростта не се спазват. Първи такъв е път 273. Това е пътя Шумен-Карнобат. Път с висока концентрация на ПТП, въпреки пътните знаци за ограничаване на скоростта, автомобилите се движат с по-висока от указаната скорост. Друг такъв участък е път 1-7, Шумен-Силистра. Старши инспектор Фахри Ахмедов от сектор пътна полиция към ОД на МВР Шумен заяви, че процедурата за поставяне на стационарните камери е дълга. Според мен е, в случая е по-удачно тези мобилни системи да работят в участъците, за които е споменато. Защото изграждането на една стационарна система, такава за контрол на скоростта, ще отнеме много време. Към настоящия момент в сектора, казвам го отговорно, не разполагаме с толкова сили, говоря като служители, които да обработват нарушенията на още една такава стационарна камера. За да се намали скоростта, с която се минава през село Златна Нива в областната транспортна комисия, се взе решение да се изградят изкуствени неравности. По време на срещата стана ясно, че ще продължат и проверките за нерегламентирани превози на пътници в областта. Те се извършват съвместно между Държавната автомобилна инспекция, КАТ, Икономическа полиция и НАП. По-високи заплати, подобряване на материално-техническата база и нов закон за МВР. Това са основните искания на протестиращите в деня на професионалния си празник полицаи и пожарникари. В градския парк в Добрич се събраха около 150 служители на областната дирекция на МВР в подкрепа на националния протест. Представители на 4 професионални синдиката подкрепиха протеста, в който участваха основно работещи на терен полицаи и пожарникари. Възнагражденията в МВР от 2009 до момента са вдигани два пъти с около между 10-15%. Докато виждате цените на поддържане някакви условия на живот, минимални, са се дигнали нееднократно и с около 50% от тогава до сега. Протестиращите настояват да се изравнят заплатите в сектора. Васко Денев е криминалист с 25 годишен стаж и получава 1000 лева, докато един чиновник в МВР взема 1500. Едни работят, както се казва, на терен, другите са администрация, нали, или чантаджи, както ги наричат, които взимат, да не кажа, в пъти повече от полицая, който е на терен. Точно тези неща трябва да са премахнат. Условията на труд са покъртителни. Адвокати на обвиняемите не искат да сядат по столовите в служебните кабинети. Ако си взема това, което съм го донесъл аз, в стаята ще остане само телефона. Всичко друго, канапета, каси, компютри, принтери, всичко сме си го осигурявали сами. Долу-горе взеха така ритмично да снабдяват вече с листи и кламери. Протестиращите поднесоха венец и цветя на паметния знак на загиналите си колеги при изпълнение на служебния им дълг. 23 дела срещу неправомерни решения на общинските съвети от областта са заведени в административен съд Добрич. Съдът е излязъл с решение по 9 от тях, а едно е прекратено, защото съветниците са се коригирали. Висящите дела са 14. Основните протести на окръжна прокуратура са срещу решение на общинските съвети и са свързани с наредбите за определяне на администриране на местните такси и цени на услуги. Общото при всички нарушения е това, че се разширяват принципите, на база на които се определят местни такси и цени на услуги. Те са приети в нарушение на закона за местните данъци и такси според прокурорите. При община Добричка, например, има нарушение по отношение определените такси за целодневни детски градини. Там те се определят според доход на член от семейството, както и родителите са задължени да декларират получените от тях месечни доходи и да представят на всеки 6 месеца документ за получен месечен доход. Това е дискриминация по признак имуществено състояние и същевременно таксата не е обвързана с разходите за нейното изпълнение, както е по закон. В съда са атакувани масово още наредбите за управление на общинските пътища, за рекламни елементи и преместваеми обекти, таксите за ловни кучета и смет, както и санкции, чието размер надвишава този по закон.
Производителите на кайси от Силистренско се радват на изключително добра година. Надяват се обаче преработвателната индустрия да се организира и да изкупи продукцията, защото пресният пазар няма да може да я поеме. Тази година кайсията съкрати срокът си на зреене от 15 дни на около 10-12 дни, заради високите температури, коментират овощари. Вече започна брането на масовите сортове и се очаква пазара за пресни кайси да не може да поеме наличното количество. Разчитаме на индустрията, разчитаме на комбинатите, които ще успеят да направят много бърза ориентация и логистика, за да приберат за късо време много сортове. За производителите ще е по-важно колко кайси ще успеят да продадат тази година, а не на каква цена. Защото винпромите чакат и хубаво е да си мини фреш маркета, преработвателите и тогава да остане за преработка за дистилати, на което е на доста по-различна цена. В Силистренска област се произвежда 45% от кайсиите в страната, а една трета от тях са именно в община Тутракан. Там за 6 години от 4500 декара масиви с кайси са стигнали до 6000 декара. Надявам се, че това ще продължи като тенденция, защото това е и един вид доход допълнителен, а на някои хора и основен доход за преживяване. Реализацията е по-гарантирана, защото цяла България пазарува от тук. Ние сме щастливи по отношение на това, че на 60 км е Букурещ. Имаме един добър пазар и овощни градини от кайси се правят, но кайси има недостиг на кайси в световен мащаб. При среден добив от 513 кг от декар продължава беритбата на кайси в област Силистра. Общо плододаващи са близо 22 000 декара в региона. При масиви от над 5 000 декара в Силистра, Ситово и Тутракан, средното количество достига и до 800 кг. Тема с продължение. Започва третата химиотерапия на 17-годишният Николай Иванов от Шумен. Младежът се нуждае от още 3 процедури, но средствата за лечение не достигат. На Николай бе поставена диагноза сарком на Юинг от специалисти в турска клиника, където се лекува. Той вече е преминал и втори курс на химиотерапия, от който образованието се е повлияло. Ники се подобрява. След втората химиотерапия окото напълно се прибра. Така че видимо има външни белези, видимо, че самия тумор намалява. Предстои в понеделник да започне третата от общо 6-те химиотерапии, които да помогнат на момчето. За съжаление, парите свършват до тук. Ще останат пари още за половината от четвъртата химиотерапия. Въпреки, че е отпускарски сезон, въпреки, че всеки мисли за почивка и отдих, фирми, хора, който може да помогне. Ето, събрали сме половината от необходимата сума, само за месец и половина, 85 000, не е малка сумата. Съучениците му са започнали и акция Жълти стотинки за Ники. Всеки, който има събрани дребни монети, може да ги дари в подкрепа на младежа. Пункт за събиране има на пешеходната алея в Шумен срещу Цветния пазар. 11 заглавия ще представи второто издание на летния фестивал на оперните театри «Сцена на вековете 2017». Под открито небе в крепостта Царевец, на сцената сред зидовете на Царския дворец, оперите и театрите от Бургас, Стара Загора, Варна, Русе и Пловдив ще представят своите най-нови и интересни заглавия. Тази година във фестивала се включва и музикално-драматичният театър във Велико Търново със спектакъла «Цигански барон» от Йохан Щраус. За втора година търновци и гости на града ще се насладят на жанрово разнообразие от класически заглавия по време на летния фестивал «Сцена на вековете», който започва на 8 юли и е с рекордна продължителност от 2 месеца. Заглавията, които ще видим, са най-новите, най-интересните от творческия афиш на отделните оперни театри. Артистите от Държавна опера Русе са заложили на българското. По време на концерта Фундацията в операта, симфоничният оркестър и рок-групата Фундацията ще споделят сцената, за да изпълнят любимите песни на 4 поколения българи. На крепостта Царевец пък Русенската опера ще представи единственото българско заглавие в афиша на фестивала – Мария Десислава от Парашкев Хаджиев. Едно от най-коментираните заглавия в афиша на «Сцена на вековете» е мюзикълът «Коса», който Държавна опера Пловдив ще представи на 5 септември. Солистите за концерт-спектакъла са подбрани със специален кастинг и дори са успели да се срещнат с Джон Савич, една от звездите от едноименния филм на Милош Форман.
Тези 8 млади и талантливи изпълнители успяха наистина да създадат атмосферата на оригиналния филм на Коса. Още повече, че те успяха да направят една среща с Джон Савич в кино Люмиер преди прожекцията на Коса. Когато Джон Савич ги видя, каза: аз съм сигурен, че те ще се справят по-добре от мен. Летният оперен сезон «Сцена на вековете» за втори път е отличен с престижния лейбъл за 2017 и 2018 година «Европа на фестивалите – фестивали на Европа». Всички спектакли от програмата на «Сцена на вековете» започват от 21 часа, а подарък от Община Велико Търново за артистите и гостите ще бъде аудиовизуалният спектакъл «Царевград Търнов – Звук и светлина». След всяка постановка шоуто ще бъде прожектирано безплатно и ще може да бъде наблюдавано от площад «Цар Асен I». Така се разделяме. Повече новини вижте на сайта ни tvn.bg. От мен Николай Ангелов. Приятна вечер. Останете с програмата на TVN.